Здравейте, аз съм Флоренджи и сега ще направя ревю на този комплект на Lego Ninjago, който е номер 70593 и да ви покажа кутията. Отпред видяхте как изглежда, а така изглежда отзад. Първо ще ви покажа ето това нещо, което всъщност не знам как се нарича. Ако се чудите защо ето тази част я няма, защото тя е направена така, че само да се подпира, не да се сгуби. И на мен не ми е удобна и затова я махнах. Така тук вътре трябва да има злато, но разбира се, аз го махнах, защото ме дразни. Тук се катерят пиратите, това е флагът и тук има едно огънче. Ето така. И да, комплектът е оригинален. Тук пише на частите Lego. Това е катапулта. Ето го тук на картинката. Той работи ето така. Това го удръш и тук изстрелваш нещо. Гумите му не са меки. Тук има две лепенки. Тук има една глава на скелет, овца, коза. Не знам какво е това, така че да. И това е драконът. Това са му очите. Това му е цялата глава, очите. Това му е устата, която се мърда. Това са му крилете, които се сгъват. И тук така изглеждат. Това са му краката и ногтите могат да се сгъват. Сега ще ви покажа. Отдолу не мога да ви покажа, защото не мога да фана дракона с едната ръка, защото ще се разпадне, ще падне и не стои много равно, така че за това. Това е лампата. Ето, да фокусира само. Ето, тук е лампата. Тук има една турбичка, където трябва да има едно кенче, което е червено, но да, то се вижда тук на кутията. Но аз си го махна, защото ми пречи. Да. От опашката може да се изстрелвате тези зелени работи, но не искам да рискувам. Опашката му се мърда. Друга функция има ли? Ами, мисля, че това беше всичко. Ето го и на заден план. Сега ще ви покажа инструкциите. Книжките за инструкции са две, защото комплектът е голям. Малката книжка е за ето тези две неща, а тази голямата книга е за дракона. И да, отзад изглеждат ето така и двете. Не, тук тази изглежда по друг начин. И да ви покажа ето тази част. Ако повече хора се чудят защо, каква е тази част, сега ще ви кажа. Това е нещо като инструмент. Примерно, ако ви е трудно, ако искате да изкарате някаква част, изкарате с този ъгъл. Даже аз толкова съм го използвала, че тук ми се наръбило малко. Тук това е за ето такива части. Сега ще ви покажа за ето такива, мисля, че. Не знам, аз главно ето това използвам. А това, ако искате да изкарате някакво купче, да го изкарате по лесен начин. Сега ще ви покажа пък фигурките. Това е Лойд, който има коса и е много готин. И имаше и резервна маска. Това е Кол, който има две лица. Това му е намусеното, а това е хилещо се. Сега ще ви покажа. Чакайте. Ето го и другото лице. Това е Буко, брата на Скуифи с неговия меч. Това е Сайрен, но забравих да сложа меча, иначе и тя има, но нейният е по-различен. Ето вижте го тук.
И това е дублон, който има две лица. Сега ще ви ги покажа. Ето го и другото. И хубавото е, че когато ето това лице го обърнете, все едно е лошото. Ето вижте, прилича на лошото. Докато това, ако го обърнете, не прилича на добро. Само малко. И това е меча на душите на Кай. Това беше всичко от мен за този клип. Ако ви е харесал клипът, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Чао!